И ще снимам първия си клип на Clash Royale. Започвам да снимам. Ще снимам и на такова, на FIFA. Следващия епизод ще бъде на FIFA. Тук брат ми някакви забележки ми прави, а защото при нас е 6:20. И баба ми може още да спи. И с това. Тихо! Аз не ти говоря в клиповете. Така хора, извинете за брат ми. Бичес. Бич. То почти не млазе. Аз чакам еликсир, ама то повече не може да се чака. Така малко му я спрях. Това е проблемно. Нещо гласа ми взел да се променя. Какво е? Не спри да говориш в клипа. Не стига, че ми е първия. Хора, напишете дали да махна брат ми от стаята в коментарите. Дали да направя още един клип, когато той си тръгне и отиде на училище. Понеже аз почвам от 9 часа първия час. И ще съм на това. На училище трябва да съм в 8:30. Няма да му издавам за сега името на брат ми. Той си има скрично име, което и аз моето няма да го издавам. Ти ми го знаеш. Знам си го моето. Добре, аз моето ще го кажа в следващия епизод. Понеже сега просто не ми се казва. А е изненада. Скоро тази изненада ще ми излезе право през устата. Скоро, много скоро. Още играем срещу първия. Той още гордо не ми е пипнал кулите. И бих много. Като за начало добре. Един път загубихме, един път спечелихме. И това е. Да знаете, че все още нямам легендари. Брат ми има. Спарки. Грейвиард. Обраках се. Аз искам много. Ето. Това. Всичко. Най-много искам това. То не е чатъл. И това искам. И това искам. Всичко искаш. Да. Дупета, Колко си мечтая. Но ми остават бея картички. Аз съм петарина. Ако някой не знае. Напишете в коментарите и се абонирайте за мене.
И за брат ми, ако искате. И за двамата е пожелание, не ви караме на сила. Няма да ви караме на сила да се абонирате, защото ние не сме такива хора. И Уича почти ми е на трети. Аз сега събирам пари. И после ти трябва 2000 за да го апгрейднеш. Знам. Ето още не. Защо всичките са с такива иконки? Другия. Иконки, бе. Ето, иконка. Видя ли? Ти казваш иконка. Казах иконка. Хора, напишете кой какво е казал. Оф, ти всичко искаш хората да пишат. Базикам се. Ако не разбираш от YouTube нещо. Млъкни, иначе наистина ще изгона от стаята. Аз говоря ли ти такива работи на твоите клипове? Не има да това снимам, когато те няма. Напротив. Само влоговете ги снимам с теб. Аз сега снимам в нашата стая ти... И хора, след тая битка мисля да приключвам клипа. Защото вече стана 6 минути. Ама тая програма е по-хубава от Recordable. От Recordable бъгва. Но... Той има и от моят бизнес също. Не знам. А от тая мога да си гледам колко минути е станал клипът. И си засича. Fireball. И Giant Skeleton няма да доживее. Малко. Та битка ще бъде бая спорвана. Хора, после ще направя още един клип. 7:30. На FIFA. На FIFA-та имам не знам колко е лица. Някой е чувал въобще за тази игра. Тук умира целият. Хора, ако не... И... Колко си досаден Станимире. Не говоря за брат ми, това е за един Станимир. Не е за тебе, бе! Чичо Станимир! Хора, не го случите него. Ще изигра още един батъл, докато стане 11 или 12 минута. Може и да правя по един час клип. Може. Тук не може да ти го правя един час клип. Добре, аз ти кажа. Скоро ще снимаме и на Fuck Mary Kill. Не после. Моето ютубърско име е Red Bull AXB. А на брат ми е... Ти си го промени, я кажи как ти.
Не съм. Още ли ти? Неговото е Minecraft Master BG. Аз му казах да си го промени, но... Той е умело играе. И това е. Това скелетен арми левел 6. Това Левел 6. само скелетчета. Да. Скелета ми е то. Разделиха се 2 на 2, то нямаше смисъл. Ще видя Ти скоро. колко неща по въздух имаш? 1, 2, 3. Не, имам повече. Кои сте? Не знам. 4. 4 са май. Ей, още малко. Че се не знае. Че си имам кула. Че се не знае. И да ти... Да не казвам кула. Ах, то с... Тек. Ах, та свиня. Ей, свиня долна. И добре, хора. Мисля, това да е за мен от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако така, пишете в коментарите. И до скоро. Опс.